се на спална. И заради хора, това е първия клип с OBS, така че може малко да се оправям с OBS-а, но тук вече с OBS е доста по-готина графиката. И това е втори епизод от Small YouTubers Pact. Идеш ли на спална, че? И както виждате, отивам на спална да окуражавам моя приятел. 5 секунди, don't move. Мек. Така. Скоро ще има и първия клип на... Добре, аз съм жена, той е мъж. Как? Няма скинсет още, не са добавили. Да знаеш. Добре, чек, тръгваме. Айде да тръгнем към горичката, искаш ли? Айде. Айде. На него може малко да му лагва. Как че не виждам да му лагва. Вещица. Да, знам. Елата по-трудно. Аз ще защитавам зомбито. Ара, чекай мен да нападне. Между другото ти изстрели си канала. Ако не Ара, си... чек, само мен ме нападат. Нямам храна, фак. Аз ще умра от глад. Така. Значи скоро очаквайте клип на GTA 5 на PlayStation. Само да се науча как да снимам от PlayStation. Натискаш share, човек, и като ти продължи там share натискаш. Знаеш бутона там. Аха, добре. Share. Цветко ще ми каже как. Аз оттам снимах на такова. На една игра. Дърче, търси там къща. Аз съм къде. Събирай този шугъркейн, че ми трябва. Ще очаквате. Да си го размъжим, да си направим от него загъл, от него листа. Хартия, от него книги. Фейскам ще имам, когато си купа камера, но за скоро вече ще имам официален геймърски мой лаптоп. Че, защо ме убиваш с пръстетата? Защото още не мога да се убиват. Тук вече ме убия и да чупа. О, едно бутче, шит. Аз съм на... Само да видя OBS рекордвали. При мен гледай, че съм на малко, на 3,5 сърта, аз съм и отнели само 4. В OBS не се така е. Речек, айде бързо, има дърво. Значи... 3 минути. Само тя може да снима до 20 май. Не знам, може много да снима. Така че хора ще има по-дълги клипове вече. CSGO няма да има. Много тъпа игра CSGO. Вече. Дали беше малко по-яка, ама... Да, беше по-яко, обаче вече не е интересно. Добре, човек, има... Да, ще умра, аз, човек, трябват ми крави, а то се стъмва, фак, шит. Не се стъмва. Или изгрява, да. Изгрява? О, да, изгрява. What? Намерих такова зомби. What? Някакъв ме бие, аз съм почти рип. Майко, половин сърце, умрях. Това невидимо зомби направо ме разкъса. Най-вероятно ще отиде по-рано. Телепортвай се при мен. Тъпа, фак 12. Опа. Тъпа, фак 12. Добре, какво пиша аз? Тъпа, фак 12. Ванила, фак 12. Не от начало. Оп, тук бях ограбил къщата, човек. Тук долу има една къща. Ма то вече не е къща, защото аз я ограбих. Това беше къща. Чек, има торчове. Бързо надолу. Аз надолу не съм слизал. Аз се слизал. Иначе тук бях. Чакай да... Това е мина. О, има някаква вратичка тук. О, честове! Този няма ника. О, 10 редстоун.
Да, чека, аз направих. Гледай за... тук има печка. Добре, чек, за какво направих крафтинг тейбъл? Не знам. Така. Ама обирай му честовете, човек. Обирай всичко. Аз ги оставам на теб, тук вече има лава, така че... Може да се заселиме тука. Ама... Значи, Ма той има човек, това е проблема. Той може да се оцелява. ами, че първо имам дърво. 32, правя го на пръчки. Кажеш там влагата. Да ти кажа, нека долу. Да ти правя кирка, че. Добре, аз ще се качвам да търся място. Мела при мен да ти направя, да ти дам кирката. Не бе, аз имам дърво. Ама кирката ти дам. Абе не бе, зарежи. Добре, аз направих 2 кирки. Ще събирам камък. Аз събирам, човек, аз събирам камък. Добре, добре. Ти събирай камък, аз ще събирам дърво. Направи си брадва. Да. Някакъв в чата пише Маниса. Ставаше да напише Маниса. Око. Скоро ще има и стрим в Twitch. Тук има резиденция. Сида на света е малко тъп, ама аз не съм го... Но мен ми харесва, започвам от начало. Да, готино е, но просто Сида е малко кофти, ама нататък. Рече, сега ще ти кажа колко кола съм събрал. Трябва да отидем пак на някакъв остров, където да няма много хора. Нали помниш как бях Да, ме не лепат през всяко място. на острова? Ама ме не лепат ни го грабих. Аз сега ще търся. Продължавам да копая. 42 камък, 43, 44. Между другото, като съм снимал в Hypixel първия ми клип от цялата ми YouTube кариера, там се снимах в Hypixel и мисля да направя скоро също Hypixel. Ако съм слагал IP-то и вие ми пишете в коментарите, не мога влезна в Hypixel, IP-то е вярно, ама не мога влезна в Hypixel. Ама аз съм гладен човек, ще трябва да ми вземеш айтемите. Аз сега правя меч, ще бия овци. Имам стаки 2, стаки 3, стаки 4, стаки 5, стаки 6, стаки 7. После ще ти кажа колко камък съм събрал. Добре хора, малко ще е тъпо, защото се развием много бързо. Да, ние сме... Но този път няма да развием толкова бързо. Да. Защото миналия път беше с ларпове и такива неща, ларпшопове, такива. Да, Така там миналия PvP път оцеляване. PvP оцеляване и е доста по-интересно, няма читване. Да. Няма китове, Вчера няма... сървъра беше много тъп, обаче днеска е готин. Нищо, че има лагове. Например, сега чупе камък, той не ми го дава.
Да, то ще има. Това е... Може и да ти от самия... Не, че ти казах, че ще има 1-2 дена лага. Поне на мен не ми е като чупа блокчета, не ми ги връща. Сигурно нещо стане са така. Той вече те, нали, горе-долу напълно си направиха нов сървър. Ако искате иначе да ни срещнете в някой сървър, който ние играеме горе-долу често, това е Soulplex. Там цъкаме някой път. Да. Soulplex най-често ни срещите на Creative 2, там се телепортвайте просто. Мисля, аз на Soulplex съм сложил в Minecraft Pocket Edition Survival IP-то. Между другото, да, поредицата на Minecraft Pocket Edition Survival не съм я забравил. Намерих човек. Ама то тук па има рез, няма как да го убия. Майко, той си... Вау! Гинги джанга, джинги джинги джанга, джинги джинг. Ахахаха, открих човек. Той ми даде вратата си. То кога си е направил такъв недър портал? В момента обирам някакви торчове. Да, съжаляваме, че след малко крадем такива неща и това извинете. Къща, ако няма резиденция, направо я крада, човек. Няма резиденция, айде! Джинджери... Чакай да идвам да помагам, чакай, че сега събирам торчове. Не има, бе. Жалко. Какъв е този забравен торчове там долу? Тук има път. Пак заваля. Много интересно. Трябва да видим колко стана клипа. За 20 минути се развия, ще направим някаква къщичка по земята. От 20 минути 16 секунди. Добре. Хич не е много. Къде телепортвам се при теб? Мангал. Оу, има и светкавици, трябва да внимаваме да не ни оцелят. Да, на 9 има. Да, има някакъв блок лак, някой път ми се връща блок. Колко ще да говори? Гейминг проблеми. Чуеш ли какво да пита, баба? Аз няма да я. Ако ще планирам да Приех ти. Чека, събрах всичкото на къща долу. Дай си правим къщичка. В земята. Мога да събереш малко черно дърво. Ти тука ли си, да? Аз събрах. Може и ти да кажа събрах. колко камък има. Елай там горе на хълма. Ще живеем. Аз мислих да намерим планина и там... То тук е планина, де. Значи ето тук ще оцелявам. Значи намерих 20 кол. Таки 35 камък съм събрал. Добре, тук има кол също, ама аз ще си направя кирка и ша. Ще ми направиш ли на мен каменно? Ето ти пръчки. Дай. Не, аз пръчки имам. Дай ми само кобълстон. И кабелстон също. 35 само ще дам. Аз имам 2 вратички. Дай ми я на мен. Дай да почна да копая тук дупка. И спечелих ачимант. Ей. Ето се запоях. Чупим кола. What? Паднах некъде. Шит. Сам. Добре, че я съм там. Сега ще изкопая тук.
излезна. Чакай да видим къде ще е място без дупка отдолу. Ами аз стоям горе на планината. Паднах някъде, чек. Добре, като издълбаш дупката, телепортвам по теб, няма измъкване. Добре, чакай, че едно зомби идва с така броня, където е ризница. Как удар толкова силно? Хелп! Може и да го убия, ама. Чека, не мога да се измъквам. What? Половин сърце съм! Шит! Дед при малко, бе! Айко да не го убия, Аз се подкрепя да не да падне и това в тази дупка, че... Го... Ужас, това ще си го убия. Ох, убих го. О, пусне ми енчантната каска. Чека, аз се затрупя от камък да не ме убие мен. Само, че съм на... Чек, направих магазин. Само, че съм на половин сърце. О, мага, и нямам храна. Телепорта си при мен, ето като малко да пустим. Чек, това при мен. Чакай, аз се качвам на хълма да почвам да Аз съм дълбая. на 2 сърца и на 2 бучета, чек. Дай ми храна. Качвам се. О, изкачвам Еверест. Дай ми храна, чек, аз съм флекнат. Еми той и аз нямам храна. Поне да бяха направили един ларп, защото само това ми трябва, чек. Само това. Намерих къщичка. Колко сняг. Аз се чакам там дето ще оцелявам. Има ли резиденция? Ако няма, ще се заселим в нея. Не, шит, паднах и умрях. Да, видях. Оф, Телепортай се при мен, чек. бацъка, има ли бък? 5 секунди, я има дали ще ме спална на място, където умрях. Не, разбира се. Сега ще се телепортна. Фак да най. Ама ти трябва кирка. Давай, аз ще го щупя. Аз съм на 2 бучета, ти си на много. Значи, сетих се как трябва да го правим. Трябва да умирам. Ай, Добре, защо слагам мисля това да е от епизода. Хора. Да, 18 минути. Супер. Ами това ще от мен. другия път ще видите къщичка. Другия път със сигурност сме направили къща, така че